Всяка година по това време Българската социалистическа партия събира сили на Бузлуджа. Утре активистите и симпатизантите на Червената партия ще срещнат новия си лидер. Всъщност Михаил Миков вече е на Бузлуджа. Господин Миков, добър вечер. Добър вечер, господин Василев, и на зрителите на Панорама добър вечер. Май не се зарадвахте много, като поехте БСП, или на мен ми се струва така? Тя радостта е по-скоро за децата, които печелят спортни състезания. А всъщност става въпрос за една изключителна отговорност, която получих благодарение на гласуването на делегатите на Конгреса. Иначе радвам се на това, че партията, че Конгреса ми възложи на мен тази отговорност и ще направя всичко, за да я оправдая. Въпросът е, вие оглавихте БСП, за да я промените или за да не я променяте, за да запазите статуквото? Обикновено хората променят партиите, не партиите променят хората. Българската социалистическа партия винаги се е променяла и за това 123 години ще отбележим утре на Бузлуджа. Така че ще има промени, ще се променя, но без да използваме тези протрити вече думички като статукво, радикално, революционно. За да бъдем силни, трябва да запазим всичко добро, което е след нас, и да го пренесем за онези, които предстои след време да ръководят Българската социалистическа партия. Ще промените обаче какво? Хората или политиката, или може би характера на партията? Определено партията трябва да бъде по-социална, трябва да говори повече с хората, трябва да ходи повече при хората, за да идват и те при нея, за да я подкрепят. А както казах, хората променят партиите, не партиите хората. Може много да се направи от тук насетне, за да бъде автентичната, силната, лявата, необходима на българските граждани партия. Каква ще бъде ролята на Сергей Станишев и неговите хора в БСП? Дали бившия лидер няма да ви подсказва и зад кулисите? Не ми харесва това с хората на Сергей, хората на Мишо, хората на този, хората на онзи. Тези, които са в Българската социалистическа партия заради идеята, трябва да забравят, че са силни в малката си група. Те са силни с партията, с идеите й, с резултатите постигани на избори, с така силното усещане, че ти получаваш доверието да представляваш българските граждани. А иначе Сергей има своето запазено място в историята на Българската социалистическа партия. Не само защото е лидер на партията на европейските социалисти, а защото много години даде, а и получи от партията знание, опит, което винаги е ценно. Всеки от хората, които са имали възможност да получат това, ще е добре да го дава на Българската социалистическа партия и пак казвам, той има своето запазено място. Запазено място обаче казвате в историята. Тоест той вече история ли е? Не. Не може шефа на партията на европейските социалисти, актуалният председател на ПЕС, да е в историята. Той е в бъдещето и на европейската, и на българската левица и заедно ще вървиме напред. Българските социалисти и европейските. Мъртва ли е предизборната формула Коалиция за България? Едва ли. Твърде преувеличени са тия констатации, защото сега е модерно много вътрешни и външни наблюдатели да стават специалисти по състоянието и бъдещето на Българската социалистическа партия. Спомням си доста такива от последните 25 години, а някой по няколко пъти палеха свеж. Коалиция за България също е формулата на лявото обединение. Дали точно под това наименование, днес имахме и коалиционен съвет, или с променено, подчертаващо левия обединения характер на партиите в коалицията, с капацитет включително за разширяване, има бъдеще, защото
Твърде пъстри са идеите на левицата в България, всъщност така и в Европа и света. Но гръбнака при всички случаи в основата е Българската социалистическа партия и това ще бъде отново преутвърдено и подчертано с нова така енергия на Българската социалистическа партия. Господин Миков, на Коалиция за България паляха свещи не отвън, а вътре в БСП и поне 3 от кандидатите за председател. Аз казах, че и вътре и вън имаше такива, които палят свещи. Случвало се и друг път, но мисля, че вятъра на промяната ще им изгаси свещите и партията ще тръгне напред. Имате ли категоричен отговор на въпроса за съюзниците? АБВ съюзник ли е? ДПС приятел ли е? ГЕРБ вечен враг ли е? В политиката тия крайни категории винаги са били опровергавани от актуалната практика. Няма вечни приятели в политиката. В същото време има идейна платформа на Българската социалистическа партия и ако АБВ приеме да стъпи на тази идейна платформа, може след изборите да се водят разговори. Другото означава само да се опитваш да трупаш някаква обществена подкрепа, занимавайки се с Българската социалистическа партия. Ние на АБВ им казваме да сте живи и здрави, давайте напред. А ДПС? Имаме история с Движението за права и свободи. Имаме включително пресна история, която още не е зараснала. Имаме отношения, които трябва да бъдат преоценени в много критичен план, но пак казвам, избирателят е този, който в началото на октомври ще определи необходимите за България решения. Българската социалистическа партия и нейните партньори от левицата тръгват на базата на своята платформа, на базата на народните представители, кандидатите, за да потърсят доверието на хората и това е най-важното. Другите, формулите, съюзите ще бъдат предмет след изборите. Най-важното е те да бъдат отпред на сцената, не зад кулисите. Най-важното е те да не се решават от интересите на една или друга корпоративна група и да са ясно пред очите на хората, независимо дали става въпрос за лявоцентристки, десноцентристки вариант или за вариант, при който се търси някаква формула за постигане на едно по-голямо мнозинство в парламента. Някои хора мислеха, господин Миков, преди, разбира се, днес да се скарате при президента, че вие сте точно човека, който може да намери общ език с Бойко Борисов. Аз имам общ език с всички политици и намирам общ език. Но тогава, когато някой решава да се упражнява върху Българската социалистическа партия, за да надрупа някакъв дребен дивиденд, трябва да получава своя отговор. Не мисля, че сме се скарали. Казах каквото мисля. Това, че беше директно в ефир, беше осигурено от президента. Утре на Бузлуджа ще ви попитат защо изпуснахте властта. Властта не е птичка, за да я изпуснеш. Властта е една изключителна отговорност. Беше трудно в тази година и 2 месеца. Изключително трудно. И заради отсъствието на мнозинство, 120 души, и заради онези отношения, които в последните месеци с партньорите, с които подкрепяхме правителството, неизяснени отношения, доведаха до отношение към Българската социалистическа партия в българските граждани, в избирателите, което даде лош резултат на европейските избори. От тук насетне пътя беше ясен. Пътя е към предефиниране на подкрепата, към търсене на нова подкрепа, към по-ясно изчистване на лявата идентификация. Много направихме за тази година, но някак си потъна след случая Пеевски, след тази грешка, която се отрази и върху онези добри решения, които правителството направи в социалната сфера. И за майките, и за пенсионерите, и това, което се направи за развитие на бизнеса, на икономическата среда. Има първите признаци вече на икономическото съживяване, но това остана някакси в сянката на протестите пред събранието и постоянното така внушение
за корпоративни зависимости, нещо, което трябва да се прекъсне. Обаче, като казахте корпоративни зависимости, утре ще ви попитат и дали приемате подписите за Уестингхаус. Вижте, трябва да се дават ясни отговори. Тази седмица в различни партийни формати ще се разглежда този въпрос. Министър Стойнев ще трябва да разясни достатъчно, защото има много въпроси, които чакат своя отговор. Надявам се той да бъде убедителен, за да разколебае и най-големите неверници по отношение на икономическата изгода за България от това решение на правителството. Вие от тия неверници ли сте? Не искам предварително да се произнасям. Обичам първо да се запозная с фактите. Защо се опънахте на актуализацията на бюджета? Нали все пак вашето правителство я предлага, господин Миков? Чак да сме се опъвали, просто сме против. И независимо кое правителство предлага, когато 3 милиарда и половина някой иска да ги изхарчи без парламентарен контрол, без ясно разписани цели, за които се харчат тези пари, мисля, че всеки народен представител, независимо от коя партия, трябва да гласува против. Много често в парламента дискусиите са за 2, за 3, за 5 милиона. А тук се иска от нас да подкрепиме 3 милиарда и половина срещу евентуални бъдещи рискове. Никое правителство в тези 25 години не е разполагало с такъв безконтролен от законодателната власт ресурс, който да го харчи както си иска. Иначе аргументите, че на този му трябват, на този можем да се съгласим с тях. Вие знаете, че подкрепяме бюджета, актуализацията на здравната каса. Да не говорим, че и самия законопроект правителството ясно е казало, че този бюджет може да бъде изпълнен и без актуализация. Добре, а кой ще отговаря тогава за тази почти 1 милиардна дупка в бюджета, за спрените пари за строителите, за проблемите с КТБ, за това, че не могат да се отпушат фондовете? Това нали ваше наследство е, господин Миков? Ваше, на вашето правителство? Ами, всяко правителство наследява нещо. Днешното правителство в оставка наследи от предишното 3 пъти повече невърнато ДДС. Много повече средства неизплатени на строителите. И някакси тия приказки, които сега се използват, за да се търси 3-4 милиарда да бъдат включени в актуализацията, са големия въпрос. За кои фирми са тия милиарди? Като че ли това е въпроса, на който днес не се получава отговор. Кои са фирмите, кои са корпорациите, защото нали говорим за корпоративните зависимости, които трябва да получат от тези средства. Да не говорим, че в бюджета и без това е предвиден буфер, който да гарантира, включително при неизпълнение на приходната част, защото имаше и такива приказки. Да, приходите не върват по плана, в същото време има доста по-високо изпълнение на приходната част и на данъците, и на социалните осигуровки, и на здравните вноски, отколкото миналата година, което показва, че без да се напрегнеш, няма да постигнеш добри резултати. Ето това са все аргументи, за да изключиме нашата подкрепа за актуализацията в този вид. 3 милиарда и половина, незнайно за какво. Едно, поне нещо се знае. КТБ и историята се случи при вас, във ваш мандат. Тя не се случи в предишното правителство. А за какво ни е Народната банка тогава? Тя е независима и политиците нямат право дори съвети да й дават. Само че в един момент чухме призивите на ход са политиците. Значи ще оставиме в банковия сектор да се случва каквото намерят за добре и ако дори ги посъветваш, те ще ти кажат не се бъркайте, това не е политически въпрос. А когато нещата са стигнали до тук, дайте ни няколко милиарда, за да покриеме това, което се случи и за което ние пряко отговаряме. Не става така тая работа, защото българските граждани не са склонни да плащат нито за тази, нито за друга банка, извън предвиденото по закон. А не е ли въпросът в това, което сте казали на Борисов онзи ден? Моите са се втвърдили и редят листи. И може би точно тук е разковничето, защото вероятно не планирате да сте в следващото управление и за това не одобрявате тази актуализация.
Господин Василев, не е важно какво планира Мас или Борисов. Важно е какво ще направят българските граждани. Те ще кажат кой ще бъде в следващото управление. Иначе няма да коментирам вашия преразказ на казаното от Борисов по повод на нашата среща с Борисов. Аз обикновено не обичам срещите си на четири очи да ги коментирам публично, но това е въпрос на индивидуален подход към политиката. Как излизате вие лично от тази власт като председател на може би най-критикувания парламент в новата ни история? Парламент с ограждения и много често без кворум. Най-отвореният парламент, парламента, който най-силно контролираше изпълнителната власт, парламента, който в трудни условия постигна редица социални решения, заради които българите излязаха на улиците в началото на 2013 година, парламента, чиято работа може вече да видите и през тъчскрин технологиите и да навлезете вътре, парламента, и ползвам случая във вашето предаване, да благодаря на отговорните народни представители, които разбраха функцията да представляваш народа, а не партийния си лидер, да присъстваш в заседанията, да излагаш мотиви, а не чрез отсъствието си да се опитваш да правиш политически дивиденд. Добре, може ли да наречете най-отворения парламента, който беше буквално затворен? Има предвид ограждение. Не е така. Не е така. Въпреки опитите за разбиване, въпреки нападенията срещу народни представители, спомняте си автобуса, те имаха силата и волята да вършат работата, за която са изпратени там. А вие, ако смятате, че разбиването на институциите е добър атестат за демокрацията, аз смятам обратното. И на народните представители, и на журналистите в телевизиите трябва да бъде осигурено спокойствие и сигурност, за да си вършат работата. Иначе този парламент ще остане с още нещо, че той функционираше година и 2 месеца на критичния минимум от гласове. Всъщност българската история, 20-те години, началото на миналия век, има други с по-кратък живот парламенти, но пак казвам, това се определя от гласа на българските граждани. Господин Миков, накрая да ви припомня, че всички говорят колко сте сговорчив. Какъв е риска да ви мислят за човек, с когото всеки може да се разбере? Не искам да ставам сприхав или несговорчив, но нека всеки, който разговаря, да бъде искрен, да бъде отговорен и не само в разговорите, и в делата си. Когато поема ангажименти, те да се изпълняват. Партньори, опоненти, всички. А пък ние, представителите, да го правим това с гражданите, да бъдем искрени с тях, да чуваме гласа им, да бъдем пред тях и да изпълняваме онова, което сме обещали, защото на всички ни е нужно доверие. А иначе, разбира се, благата дума отваря и железна врата. Добре, благодаря ви. Това беше Михаил Миков, председател на Българската социалистическа партия и на сегашното Народно събрание.